И вратата затвори. Вратата! Добре. Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес спокойно не съм някъде в града, на терасата съм. Просто днес е страхотно времето и реших да снимам тук. В момента може би с тези чуя изглеждам прекалено идиотски, но слънцето е точно срещу мен и не можах да хвана залеза, тъй като е прекалено късно, боже какво говоря, както и да е. Днес ще ви покажа няколко идеи за снимки в къщи. По принцип това видео беше планирано по съвсем различен начин, но се получи нещо доста добро, нали, получи се нещо готино, така че ако ви е интересно какви снимки можете да направите през карантината, които мисля, че са доста лесни и доста лесно се правят, продължавайте да гледате. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми, който ще оставя ето тук, както и долу в описанието. Също така долу в описанието има информация за мен и някои от най-често задаваните ми въпроси, така че вижте долу, можете да намерите нещо полезно за себе си през рамката ми. Така, нека продължаваме напред. По принцип, идеята на всички снимки беше да има бял фон отзад. Реших да взема просто бял картон и да снимам на него. Пред мен се получиха готини снимки. Малко някои от тях са странни, но все пак интересни са и са различни. Това беше цялата цел на видеото реално, да бъде нещо различно, така че мисля, че се получи готино. Първата идея беше да вържа в картинката някакъв плод. И вкъщи видях, че имаме един огромен портокал, който реших... Благодаря. Който реших да използвам. И станаха доста интересни снимки. Има някакъв замисъл в тях. Мисля, че са готини. И ето ги двата резултата, които се получиха. Станаха готини снимки. Наистина много ги харесвам. И те ще бъдат публикувани в моят инстаграм скоро. Следващата идея я видях в Pinterest. И наскоро си купих едно много красиво огледало за тези, които сигурно ще питат. Огледалото е от Юск и струваше 10 лева, в момента са намалени. Формата на огледалото е око с много-много големи мигли. Доста интересна форма и цвета му много ми харесва. И станаха готини снимки. Та идеята беше да се вижда на снимката само отражението на лицето ми в камерата, т.е. на снимката да се вижда само отражението, което е в огледалото. Много трудно се настанихме с мама, така че да може тя да снима добре, за да се вижда отражението ми, но мисля, че се получи. Малко лицето ми е кръгло, не съм доволна от този факт. Опитах се да стана колкото се може по-далече, но все пак малко съм кръгла, но също се получиха интересни снимки. Следващата идея, тъй като сега знаете, че е много нашумяло да се снимаш с маска за лице, медицинска маска или да си я украсиш. Общо взето, вчера в 1 часа през нощта, мисля, че ми дойде една идея, в която да направя маска, която е покрита цялата с изкуствени цветя. Изкуствените цветя си ги взех от Пепко, точно тези, които съм използвала, са от Пепко. И едното пакетче е с 16 цветя, има 3 вида – бели, розови и жълти. Аз си взех розови и бели, малко съжалявам, че си взех и жълти, за да добавя малко цвят. Но все пак се получи страхотно и съм много горда от тази маска, защото даже навън ще хода с нея, защото няма значение каква е карантината, няма значение какво се случва, трябва да се стилям. И просто започнах да позирам и ето го резултата. Следващите снимки ги видях, даже тази идея в момента е много нашумяла, да направиш като прожектор на черна стена, прожектор с туалетна хартия, ролката от туалетната хартия.
Но тъй като нашата туалетна хартия свърши, аз използвах пакет от Pringles. От големите пакети, просто мама ми проби долната част и отново се получи същия резултат. Мисля, че сте го виждали това. Просто вижте как се получи. Малко се получиха светли снимките и не си личи толкова, че съм зад, нали, с такъв прожектор снимана. Но отново изглежда добре, защото зад мен има сянка. И ми харесва. Честно, харесва ми. Следващите снимки ги направих наистина на майтап. Наистина ги направих на майтап, тъй като видях, че особено сега в карантината хората все се базикат в Инстаграм повечето, се шегуват с това какво се носи, къде, в смисъл, къде какво носят в кухнята, какво носят в спалнята, банята и такива неща. И имаше много нашумяло нещо да си сложиш възглавницата на предната част от тялото и да я вържиш с колан. Реших да пробвам това и тъй като имам една страхотна кълъвка шарена, естествено трябваше да сложа нея, защото за тези, които ме следят от по-давно, знаят, че обичам шареното много. И сложих тази възглавница, също така си сложих и розови очила и си сложих щипки на главата. Мисля, че се получи доста готина снимка и много странна снимка, но мисля, че ще попадне и в страницата ми в Инстаграм. Просто исках да направя такава снимка, където да съм в портрет и просто да гледам дълбоко, но не ми се получи особено, тъй като физиономията е много детска, тези големи бузи, но мисля, че отново се получи и всичко зависи от обработката и как ще обработите снимките. Мисля, че обработката ми се получи, исках да е по-ретро, да изглежда по-стара снимката и мисля, че се получи. Ето крайният резултат, само това излезе от всичките снимки, които направихме. Също така, докато седях тук, реших да си направя снимки със слънцето. Просто си бях сложила ръката, според мен всички са виждали такива снимки, където просто си слагаш ръката на слънцето и просто ти се отбелязват на лицето. Реших да повторя такава снимка и мисля, че се получи. И последната идея за снимки беше да съм на леглото ми. Бях украсила леглото си отново с много прасета. Също така бях сложила опаковки от храна, компютъра ми, тетрадки. Общо дето всичко, което използвам в ежедневието си. И просто легнах с главата надолу и помолих мама да ме снима. Мисля, че се получиха готини снимки. Бе крайният резултат. Пишете ми долу в коментарите, коя от снимките ви е харесала най-много. Също така, ако решите да повторите някои от снимките и да качите в Инстаграм, не забравяйте да използвате хаштаг MagisPhotos. И също така да ви кажа, че всичките снимки са направени с Nikon D3300 с 50mm обектив, ако някой му е интересно и някой пита. Този път не снимах с телефона си, тъй като исках снимките да излезат малко по-качествени. Това беше от мен за днес. Надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре. Абонирайте се за каналът ми, последвайте инстаграмът ми, който ще оставяте тук и долу в описанието. Също така имам други идеи за снимки в каналът си, както имам и плейлист. Можете да ги видите. Ще се видим следващия път. Чао-чао!